Уважаеми зрители, започва предаването Операция Слава. В него ще ви разказваме за българската слава. Затова избрах да започнем от тук. Мястото, където започва и свършва славата. Това е гроба на един български герой. Типичен български герой. Възхваляван, обругаван, издиган. Това е създателя на нашата армия, главнокомандващия по време на Балканските войни, герой от Сливница, генерал Михаил Савов. Единственият гроб в България, който гледа на юг. Така е пожелал самия генерал Савов. На юг. Към Македония. Към нашия несбъднат национален идеал. Какъв е бил този човек, който е поискал такова нещо? Какви са били героите като него? Защо те са вярвали в каузи като единство, съединение, а ние не? Започва Операция Слава. Добър вечер, уважаеми зрители на BTV. Добре дошли в нашото студио. За мен е удоволствие, че сме заедно. Започва Операция Слава. В продължение на точно 12 седмици, в 12 съботи, ще търсим отговорите на някои въпроси. Най-простите и, може би, най-сложните въпроси. Какви сме били, кои сме, какви можем да бъдем. Уважаеми зрители, интересувам се отдавна от история и съм разбрал, че нашето минало често е било забравено, променено, преписвано, изтривано, дори забранявано. Съдбата ни, орисията ни, сякаш упорито се опитвала да изтрие не само историята ни, но дори и спомена. Спомена за това, че можем. Спомена за това, че ставаме. Че не сме втора ръка. Че сме всъщност наследници на велики хора. Мисля, че ще ви бъде интересно да се докоснем до онези неща, които ни правят сродни. До нещата, които ни правят българи. Защото честта не е привилегия само на големите. Честта е привилегия на смелите. Уважаеми зрители, в Операция Слава ще ви разказваме за великите български битки. Защото най-лошото, най-гадното нещо на света, войната, по някакъв странен начин разкрива най-светлите и ярки национални и човешки качества. Войната е нещо като изпит безпоправителен и много народи не са го взели. Те просто са изчезвали. Там на бойното поле най-ясно си проличава кой народ колко струва, кой човек какъв е, кой е герой и кой е подлец. Ще ви покажем и забравени български герои, хора направили изумителни неща, военни, учени, изобретатели, пътешественици, хора, които не бива да бъдат забравени. По някакъв начин те са платили висока цена вместо нас и заради нас. Защото това, че ние днес живеем в собствена независима държава, че можем да се наричаме българи свободно, даже това, че си говорим на български език, е платено. Платено е с нечия лична трагедия, с нечия прекъсната любов, с усъкатени семейства и съдби. Платено е с неродени деца. Платено е с кръв. Ще чуете и велики песни, тези, които са нещо като нашия един завет. Песни, които сме пеели при своите триумфи и своите трагедии. Убеден съм, че да помним, това е наш дълг. Дай си мисля, че това е дълг най-вече към нас самите, към себе си. Това е въпрос на себеуважение и елементарен морал. Ние сме малък народ, малка страна, но това не означава, че не трябва да се себеуважаваме.
Ако сами не се уважаваме, не бива да очакваме да ни уважават и другите. Защото, уважаеми зрители, за България може да се мисли ето така. Прочутото пано от Европейския съюз на господин Черни. Колаж от тоалетни. Но може да се мисли и така. Автора пак е чех. И едното и другите са създадени от чех. Картината на нож от чеха Ярослав Вешин. Удивително платно, наистина. Може би едно от най-внушителните платна, създавани у нас. Атаката на нож от Балканската война. Вешин ми харесва някакси повече. Все пак не мисля, че сме страна, чийто символ може да е колаж от тоалетни. Нашата история може да се определи с много епитети. Удивителна, романтична, трагична, тъжна, но най-подходящият епитет е забравена. Много неща не знаем. Самия аз, който съм уж изкушен от историята, докато подготвях с колегите си това предаване, научих много нови неща. Чували ли сте, например, за битката при Червената стена в Македония? Предполагам някой от вас да, но мнозина едва ли. А тази битка е равна на героизма при Шипка, само че е значително по-голяма и по-значителна. Чували ли сте за майор Асен Мисканов? През 1944 година той изревява себе си, самозревява се, за да спаси цивилни българи от атака на гръцки националисти. А знаете ли, че българин е открил принципа на действието на копирните апарати? Странен факт, но верен факт. Че българин е създал електронния часовник. Знаете ли за празника на победите? У нас е имало празник на победите. Аз не знаех. А у нас наистина е имало такъв празник и той се е празнувал на 27 ноември. Нелепата съдба обрича 27 ноември да е датата, на която нашата армия е празнувала победоносното си оръжие и отново 27 ноември да е датата, на която е подписан Ньойския мирен договор от 1919 година. Договорът, който прекръшва българските мечти. Едва ли има по-добър символ на нашата история от това странно съвпадение. Победата и поражението, триумфа и трагедията, вярата и разочарованието в едно. Идва въпросът защо 27 ноември е бил празник на победите. Какви победи толкова сме празнували? Празнували сме, уважаеми зрители, победата над човека, владетеля, краля, който често е обичал да натиска ето този предмет. Забележете го, това е автентичен звънец. Това е звънецът, с който един крал е давал знак, че иска нещо. През 1885 година на същия този крал му се приисква да нападне България в гръб след съединението. Следствие на нашия отговор, той с такава скорост се изнася към родните си места, че забравя звънеца си у нас. Звънеца му е пленен. Може би това е един от малкото пленени звънци в света. Не знам за друг такъв случай. Става дума за сръбския крал Милан Обрешкович. А краля побягва толкова бързо, защото водената от него армия е спряна и разбита едва на 22 км от нашата столица София, край Сливница. Ето това тук е автентично оръдие от българската позиция при Сливница. Стоманено. Това всъщност е руско оръдие. То ни е оставено от руснаците след освободителната война, за да бъде въоръжена младата българска армия. Изработено е в Петербург. Може би изглежда днес малко, но всъщност това оръдие е голямо. За 9 години смешното черешово топче се е превърнало в стоманено оръдие, способно да спре една храбра армия като сръбската. Залпът на това оръдие е оповестил, че в Европа вече има държава, с която всеки трябва да се съобразява. Че българите са отново тук. И така днес ще ви разкажем за Сливница или за връщането на българите. Уважаеми зрители, при мен са двама българи, които знаят изключително много за Сливница, за сръбско-българската война, за съединението. Това са хора отдадени на историята. Професор Андрей Пантев и началника на Центъра по военна история в Военната академия Георги Сава Раковски, полковник Станчо Станчев. Добър вечер, добре дошли. Професор Пантев, звънеца на крал Обренович, Милан Обренович. Интересна вещ. Защо всъщност Сърбия решава да ни нападне в гръб, така да се каже?
Не е било много братска постъпка. Това е най-коварната постъпка, може би, в историята на целият славянски 19 век. И тогава, когато нас ни упрекват в чужбина, от публицисти, учени до политици и литератори дори, че сме играли под